Вярваме, че дизайнът е начин, по който стратегията добива форма. Той е мостът между бизнес амбицията на екипа, културата на пространството и къде двете оживяват. Идеята е да се проектират пространства, които свързват тези три ключови слоя. Бизнес прозрение, да разберем защо промяната е нужна и как изглежда успеха. Прозрение за хората, да открием как екипите се фокусират, комуникират и си сътрудничат. И пространствения интелект, да превърне всичко това в среда, която подкрепя растежа, благополучието и ефективността. Когато тези три слоя се подредят в една посока, пространството престава да бъде просто фон. То се превръща в двигател на яснота, на култура и на свързаност. И в крайна сметка дизайнът не е просто да направиш нещата красиви, а да ги накараш да работят красиво.